Добре дошли в кухнята на доктор Еткер. Ще приготвим бързо и лесно вкусен конфитюр на 2 слоя. Един от ананас и един от ягоди. Можете да приготвите конфитюра в комбинация с вашите любими плодове. Ето как става. В съд пюрирайте 500 грама измити и почистени ягоди. Към тях добавете 2 супени лъжици захар с пакетче Gelfix Extra 2:1. Сложете сместа да заври, като бъркате постоянно. След завиране добавете останалата захар и оставете да ври от 3 до 5 минути. За да проверите колко е желиран конфитюрът, сложете 1-2 лъжици от него върху охладена чиния. Ако се втвърди, значи целият конфитюр ще се желира. Напълнете бурканчетата до половината с готовия конфитюр. Оставете да се охлади за поне половин час. Нарежете ананаса на малки купчета и претеглете 500 грама. Пригответе конфитюра по същия начин. Добавете 2 супени лъжици захар с пакетче Gelfix Extra 2:1. Разбъркайте и сложете да кипне. След като заври, добавете останалата захар. Варете от 3 до 5 минути. Проверете дали конфитюрът е добре желиран. Допълнете бурканчетата с ягодов конфитюр с този от ананас. Затворете ги, надпишете етикетите и украсете бурканчетата. Приятно приготвяне на любими домашни конфитюри, мармелади и желета!